Бебето има запаси на желязо, предоставено от майката още през вътреутробния живот. Кърмата и адаптираното мляко също съдържат желязо, но в период на бърз растеж, каквато е кърмаческата възраст, дневните нужди са много големи от желязо и тези запаси започват постепенно да се изчерпват някъде към 4-5 месец. Именно този период обаче съвпада и с началото на захранването, така че ние при приемане на храни богати на желязо, тези запаси отново започват да се запълват. В кърмаческа възраст се наблюдава един физиологичен железен дефицит, без да се развива анемия клинично. Всяка възраст има своите референтни граници за хемоглобин и затова не дейте да се съобразявате с референтните граници, които са дадени на лабораторните ви изследвания и не се стряскайте от ниските стойности на хемоглобина, тъй като тези стойности, обикновено референтните граници, са дадени за възрастен пациент. Така че ако ви притесняват стойностите на хемоглобина на вашето дете, консултирайте се с вашия личен лекар. При остра инфекция има тенденция за спад в хемоглобина и желязото в кръвта. Затова не е уместно да се прави оценка и коментар на тези стойности в хода на остра инфекция. Още повече пък започването на добавка с железен препарат в този момент. Трябва да отминат поне 20-30 дни от острата инфекция, за да се направи оценка на стойностите на хемоглобина и еритроцитите. Преди да се започне железен препарат, е много важно да се изследва нивото на желязо в кръвта, а не само да се съди по стойностите на хемоглобина. И разбира се, на всеки 3 месеца да се прави нова оценка на тези стойности на желязо, за да може да се оцени дали е необходимо да се продължава този железен препарат. Интересен факт е, че витамин С помага за резорбцията и доброто усвояване на приетото с храната желязо. Затова не забравяйте да изпълнявате дневните нужди от витамин С при започване на захранването към 5-6 месец, а има и възможност да се добавя като добавка с капки витамин С. Не забравяйте, че стойностите на хемоглобина при децата стандартно са по-ниски от тези на възрастите, но това не означава, че децата имат анемия.